Здравейте, хора! Това сме отново ние. Добре дошли в гущерчето и оклевчетата. Част 2. Ето го и гущерче. Ето го и него, нашия гущер. Така, да ви обясниме първо къде сме по принцип. Ние сме в село Косово. Това е Видинския край. Общо взето. Ето. Така изглежда гледката от моята къща. Така. Ето това дърво е много красиво и много голямо. Ето това е черешата. И да. Ето го и Мони. Сложили сме гущера тук. Гущера е ето тук. В своето хамаче. Сега ще го вземеме, за да го видите. Малко го остави да мира. Ето го и него. За да го оградиме така, то трябва да се знае, че е нашо. Така. Мони, я подръжда малко гущерчето. Чакай. Гущера също обича много да се катери. И затова му направихме зала за катерене. Както виждате, това тук са гирлянди, които са с малко дупки. И на тях гущера може да се катери, както виждате. Мале! Ние направихме регати цирка, хора. Да. Това е нещо подобно като цирк. Но ние насилваме животните. Просто те, ако искат, могат да се катерят и да правят разни нещица. Както виждате, гущера е там долу. Спасихме гущера и от най-опасните неща. Котките. А именно котките. Защото някаква котка за малко да го изяде. Гледаше го много странно и беше на път да го изяде. Но аз го видях и го спасихме. Сега му направихме такава каштурка. Не знаем дали му харесва. Но сигурно... Сложили сме му трева, има си приятели и камъни. И има храна. След малко ще му сложим и малко вода. И да. И къде е гущера, бе? А гущера виси ето тук. Къде? О, да. Чакай, че аз забравям. Ето. Това е Мони. Той създаде канала. Преди, аз се знам вече, 4 години. Сега търся плячки за гущера. Както виждате, тук зеленината е много красива. Ето това тук не е джунгла. Това е едно бодливо цвете. Това тук наскоро взехме. И малко бамбук. Така, както виждате, тези цветенци са също много красиви. Това е малко по-тъмно лилаво, но сега го показва като моя лак. Както виждате. Така. Може аз да разкажа малко нещо. Мони иска да ви разкаже нещо. Сега обръщам към него. Добре, хора, слушайте сега. Значи, ако обичате Косово, абонирайте се за канала. И не забравяйте още едно нещо. Лайкнете и коментирайте. Затова аз, хора, моите гущерчови фенове, вие сте мои деца направо все едно. Направо сте мой живот. Вие сте и сте супер. Хора, вие сте супер. Благодаря, че лайквате нашите видеа. И спорна работа, вие сте супер. Да. Това беше гущера и охливчетата, втора част. Чао! До нови срещи с гущерчето и охливчетата, част 3. Това ще бъде новата част. И ще я направим сигурно след малко. Чао! И до нови срещи!